съществува от 1998 година. Ансамбълът е създаден с цел да запази Сърбия. Традиционните песни, танци и обичаи на сръбския народ и други народи от региона. Има около 100 членове, които са в три възрастови групи. Малки деца 5 до 8 години, деца от 9 до 14 години и са пораснали. А към ансамбъла съществува певческа група и оркестър, които съхраняват всички дейности на по-старите групи на ансамбъла. Фолклорен ансамбъл Традиция активно участва в различни фестивали и фолклорни празници в Сърбия и Европа. Има приятелски отношения с много групи в страната и чужбина. Най-приятни и най-ценни са гостуванията на приятелски състави, между които особено място заемат представителен детско-юношески фолклорен ансамбъл Елица от град Пазарджик и Китен Данис от село Черногорово. Приятелството с Елица е от 2000-та година и е доказателство за чудесните взаимоотношения. Освен в Пазарджик, ансамбъл Традиция е гостувал и в други фестивали в България – Бургас, Сливен, Силистра и други. Ансамбълът е носител на много награди от различни фолклорни мероприятия, но като най-голямо постижение определя сърдечните приятелства с различни групи от цяла Европа. Програмата на фолклорен ансамбъл Традиция включва песни и танци от различни региони на Сърбия. Всички танци с автентични костюми и оркестър. Основател и ръководител на ансамбъла е Драган Маркович. Приятели, моля, посрещнете ги с вашите бурни аплодисменти и се насладете на изпълненията на нашите приятели от фолклорен ансамбъл Традиция, град Тръстеник.